Как да поставиш лесно и бързо миглите на снопчета от Йоана Лаш, за да постигнеш този ефект само за 10 минути. Първо почисти миглите си от грим или други продукти на маслена основа и след това ги измий с вода. Следващата стъпка е да извиеш миглите, за да ги подготвиш. Ако миглите ти са натурално прави, тази стъпка е задължителна. Сега е ред и на лепилото, с което ще залепиш снопчетата. Важно е да го слагаш само в основата на миглите, а не по целите мигли все едно слагаш спирала. Също така не прекалявай с количество. Изчакай няколко секунди и след това започни да залепяш снопчета. Освен на естествените мигли, ти препоръчвам да сложиш лепило и на изкуствените снопчета, за да бъдат по-издръжливи. И по този начин редуваш поставянето на лепило и снопче. Винаги започвай от външната страна на окото към вътрешната. Последната стъпка е фиксирането на миглите с прозрачната течност. С меката част на четката поставяш от продукта в основата на миглите, в допълнение поставяш и на пинцетата и по този начин притискаш миглите. Не мокри миглите си 24 часа след поставяне, за да бъдат по-издръжливи.